През целия ден в хасковската зала Дружба вървеше усилена подготовка за поредното издание на фестивала Хасково рок. За първи път той ще се проведе на закрито заради опасност от валежи. Началото ще поставя три младежки рок групи. Очаква се малки талантливи музиканти от Хасково да получат инструменти, закупени в рамките на благотворителната кауза. Знаем, никой не обича на мокри седалки да стои или да го вали дъжда. Помислили сме за всичко. Напитки, храна за хората и най-вече благотворителната кауза на Хасково рок. Купи тениска, подари мечта. Днес ще бъде много интересно, защото реално краят на благотворителната кауза от миналата година ще завърши днес и някои деца могат да очакват изненади. Кулминацията на първата вечер ще бъдат музикантите от Ахат. Преди тях на сцената ще излязат момчетата от Открю и Калибърти. Хасково рок всъщност е едно от така големите ни участия тази година, това лято. Свирим рок-н-рол като цяло. Много ще ви хареса, убеден съм. За пръв път сме и сме доста така приятно изненадани. Подбора на банди е направо брутален. Така като видиш афиша и си е вау! Аз къде съм? На какъв фест съм? Абсолютно може да се мери с всички големи фестове в България. И втората вечер на Хасково рок ще бъде в зала Дружба. Тогава феновете ще могат да чуят едни от най-добрите групи. Звездата пък ще бъде вокалиста на Рейнбоу, Рони Ромеро. Шоуто е гарантирано. Момчетата от No More, Many More. Една от, да не кажем, единствената група, на която всички песни са сингли, са издадени като сингли, много въртяни по радиата и за нас обичани групи. И ние от Хангар 42. По традиция и тази година ще се проведе благотворителната кампания Купи тениска, подари мечта. Със събраните средства отново ще бъдат подпомогнати талантливите деца на Хасково.